познати лица са всички. От кмета на града... И котките с отрязаните опашки. До чуждоземните гости. Без ограничение за пол, възраст, цвят на кожата, вероизповедание, отношение към модата, брадите и народната песен. Само едно единствено изискване. Официалното признание, че хуморът е мярка за интелигентност. Само и единствено да умееш да се шегуваш. Желаем ли да се пошегуваме? Казваме цялата истина. Ах, как мечтаят габровци да скандират на този стадион «Янтра! Янтра!» Но за сега стадионът се пълни едва ли не от бианале на бианале. Отрежат главата, че да мирясам и аз и майлата с мене. Кой може да познае следните, ама страшно умни въпроси, които моите умни юнаци са измислили. Това ще бъде по хитрости и остроумие. Не може фестивал без светлини и шумотевици. И тук много се гърмя и свети. Песни и танци имаше, и усмивки. Празник беше, но свърши. О, свърши ли? Довиждане, Габрово! И всъщност, здравей отново.